Ваше Високопреосвещенства и Преосвещенства, обични в Христа отци, братя и сестри. В навечерието на светлото Христово Рождество, след като се причастихме със страшните и животворящи тайни, ние възгласяме радостно: О Пасха велия и свещеннейшия Христе! Днес отново преживяхме възкресно тържество и отново станахме причастни на невечерния ден. А към тази светоносна радост се добавиха и огнените езици на Петдесетница, защото днес, по милостивия Божий промисъл, Вие, Ваше Святейшество, заедно с членовете на Светия Синод и Освещения епископски събор, ме възведохте в великия и страшен архиерейски чин и така ме удостоихте с апостолско служение. С благоговение и страх пристъпвам към предстоящото епископско служение, което ме задължава към високи добродетели, защото епископът е пазител на непорочната православна вяра. Епископът е приятел Христов, който може да склони Господ с молитва, за живите да изпроси благодатта на Светия Дух, за починалите прошка на греховете, а за църквата мир. Сега, съзнавайки и признавайки пред всички вас своята немощ, прося молитвите ви, защото след днешната огнена Петдесетница ми предстои да донеса кръста си в това ново и твърдо отговорно служение, в което ще се нуждая от помощта на всички вас. Затова синовно моля за вашата мъдра първосветителска подкрепа, святейши владико, както и за съветите на опитните събратия на архиереи. Благодаря на триединния Бог от дълбочината на сърцето си, че му удостои да стане негов съработник в делото на човешкото спасение, за което той сам отдаде себе си до смърт, и то смърт кръст. Благодаря Богу за милостта да бъда негов служител и да проповядвам Христовото Слово, което е думи и за вечен живот. Благодаря Богу за суховата апостолска благодат, която по своята милост ме направи приемлив. Спомням си Христовите слова към апостол: Симоне Йонин, любиш ли? Спаси моите овци. Според тълкованието на Свети Йоан Златоуст с тези думи Христос иска не толкова да покаже силната любов на Петър към него, но най-вече толкова много той сам обича църквата си и с това да ни научи на най-велика грижа и отговорност към придобитото чрез кръвта. Дълбока благодарност дължа на вас, Ваше Святейшество, и на свещеноначалието на родната ни църква, че ми доверихте епископското служение, извеждайки над мен благодатта на животворящия Дух. Благодаря на моите преподаватели в общоцърковната аспирантура и докторантура с Свети и Методий Москва и лично на ректорите на Великия. Благодаря от все сърце на архимандрит Пахомий, игумена на Тимотейската света Онития, който ме приеме и с велико търпение настави на пътя на монашеството и немалко се потруди, ръководейки на духовно и подкрепяйки в трудности. Всеки ден усещам, че Пахомий е твърдо грижа и молитва за мен и от все сърце. Благодаря да не донася за необходими усетейки и нелепи моя истински от Христа враг, а също така с Бог кръща народното ми брата на дела християни. Благодаря на моите родители Георги и Иван, които ме родиха, отгледаха и възпитаха и без ропот се съгласиха с моето желание да служа на църква. Що знам Господи по всеки бяже раздадение, чашата спасение приемам и имя Господне призива. Поглеждайки към изминалите дни, все повече се уверявам в спасителната грижа на хранителите на живота, нашия Господ Иисус Христос за нас, който ни ръководи и подкрепя, утешава и вразумява, за да ни спаси и събере всички в себе си. Затова и занапред обещавам вярно да преподавам Словото на Неговата истина и с упование в Христовата благодат
която лекува немощно и възпълва липсващо. И по вашите свети молитви приех това велико благословение на архиерейското изповедание и сега отдаваме слава и благодарение на едноначалната и неразделна Троица, Отец, Син и Свети Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин.